Опитат въпрос да може ли да направи ефективен оборот на неговото дружество, че не му стига оборота. Това нещо всичко ще бъде, казвам, прокуратурата. Няма нещо, ще чуй, Ване. Това е за когато ми е поискано да извърша това деяние от май месец 2017 година. Да, документите, които предоставих. Да, да. Помолен съм за 2017 година. Аз и мои приятели. Аз винаги си оставам козове в джоба. Към това деяние имам още свидетели, но мисля, че комисията е... не е мястото. Ще ги прибавим към прокуратурата. Дето съм ги помолил да помогнат на премиера и господин Иван Ангелов. Какво още мога да ви кажа? Машините за напоителните системи, бе, помоля господин Ангелов да, нали, министъра на земеделието, да ми пусне водата, но той вика, аз да, аз съм да, мога, много съм се борил. И му ги продадох на една трета от цената, част от тях. И имаме документи за това нещо, фактури, договори. Това са основните аспекти. Дал съм и документи първоначално да може комисията да заработи. Сега ще ви предоставя снимков материал и видеоклипче. Какво още да ви кажа? Много подкрепа, много хора ще почнат да говорят. Следващите няколко дни, това да го казвам, може би нищо в сравнение с това, че ви разказват други хора. Пак свързани с бизнеса, пак проблеми. Никой не можеше да говори. Всичко беше напълно контролирано от машината на ГЕРБ. Факти веднага даваме. Купуваш си кухи акции от този човек до мене, на 100 лева примерно, ама те струват 50, че са им завишили цената. Има ли жалби за заплаха за убийство срещу вас в прокуратурата? Точно това е хубаво, господин Биков. Преди малко адвокатите имаше жалба от господин Ангелов, за че ще го убивам. Това беше само предпоставка как да ми взимат част от бизнеса. Я нямам нищо, няма какво ми взема. Да. Има, която е прекратена, давам ви номер на делото веднага. Приключена. Беше ме сготвил в Стара Загора господин Ангелов. Искаше по бърза процедура да ме вкарат и да почнат да ме работят. Подпиши тук, подпиши там. Имате ли информация и съответно някакво доказателство към нея? Кой е правил снимките с пачките с чекмеджето и дали те са били там или са внесени? Благодаря ви. Нямам да представя дали са внесени или са били там. Похвалиха ни се. Ето човек ми каже, че е почерпила една женица 5000 лева. Той по-хубаво и знае името. Хубаво го изслушате и него. Само за 5000 лева да обслужи премиера. Лошо. Не е лошо, какво? Вие сериозно ли ги повтаряте всичките тия неща? Не питате, да. Питате, ма казвам ли. Чакайте, ма той. Ма той безумия говори. Нека. Господин Илчовски, аз бих искал да ви питам относно златните кюлчета. Бихте ли ми казали откъде се закупиха тези златни кюлчета? Само секунда. Може ли да се проследи техния път? Естествено, че може. Да. Всичко белезано винаги може да се проследи. Номера, има борса за злато, ако не международна, международен път, откъде е влезано, какво всичко може да се проследи. Ще гарантирате ли за срока, в който са били закупени тези златни кюлчета? Не, не мога. Не. Откъде знам всичко. Кои също се представиха като хора, които са предоставили такъв подарък, например? Ето, един е до мен, господин Иван Ангелов, е дал едното кюлче малкото, плюс на другия ден е докупил по-голямо. Кое? Откъде си ги купил, Вайвана? А? Вайвана, откъде ги купи? И не отговаря, не знам. Ами те ми го дадат смъдно за това. Ето ги. Ти не можеш да го отделе. Не, не искам. Ето, Вайвана. Абе, кой си ти, бе, не искам. Идва. И наркоман. Това са наркотици. Извинявайте, господин Илчовски. Господин Илчовски. Това същите кюлчета ли са, които виждаме на небезизвестните снимки? Да, също. Остал съм си депозит в прокуратурата от 2012 година за един ваш депутат, който е уличен в престъпление и вие му прикривате делата 9 години. Кой? Димитър Аврамов. На ДПС депутат? Не е на ДПС. Как да не е на ДПС? Тогава беше на ГЕРБе. Вие си мените цветовете всеки ден. Тогава беше на ГЕРБе. Не съм толкова неграмотен. Вие
споменахте предния път, че сте бил принуждаван да продавате на цени, които са под пазарната. Да, да. Кога е било това и колко под пазарната и какви количества? И на кого? Количества от около 30-40 хиляди тона на година, 15-20 лева под пазара на господин Иван Ангелов от 2014 до 2020 година. В предишното заседание той спомена за загробване на едни норки. Имате ли информация, вие търсен ли сте от господин Ангелов за подобна услуга? Имате ли информация дали фирма Градус е загробвала норки, защото бяха открити такива, но не беше установено от кого идват, въпреки че един единствен е собственика на ферми за норки в България. Вас питали ли са ви за подобна услуга, която явно е в нарушение на закона, и знаете ли за места или място, което са загробвани такива норки? Господин Ангел, въпросът ми е към господин Лучовски, не е към вас. Благодаря ви. Господин Ангелов... Не, що? По-добре се гледаме. Господин Ангелов, без знанието на собственик на една мина, на Христо Ковачки, закрита мина, доколкото ми каза, е загробил норки, за които няма никакъв проблем. Прокуратурата в Стара Загора си е негова. Но да се не шуми толкова много, ме помоли, няма да имам проблем. Имам много земи пръснати из Плевенско и Врачанско. Некъде скрит дол да загробим норки. Правих се на ощипан, праща ми представител още един негов. Това е. Тези хора, едва един от тях, който стои до мен, влияят на вносовете в България на най-големите боклуци на света. Как? Много просто. Опитва се някой да вкара някаква стока, казват му, че има болест. Измислят му веднага някаква болест. Не може, не става, има салмонела, грип, птичи грип. Чудеса. Господине, господин Янков, вие може да смешате на тая комисията. Комисията може да провери вноса на бразилско свинско. Ето конкретика, искате конкретика, има. Може да провери вноса на бразилско свинско преди 10 месеца, на каква цена е вкарано и изведнъж какви болести са появили из България, да приключиха много земеделци. Само това проверете, да видите как се правят пари от това нещо и на колко години е. Е, конкретна сделка. Дали господин Ангелов? На много фирми, те имат много фирми, не ги знам. Има. А по отношение на натиска върху производители на мляко и месо? Натиска много просто. Идва, пращат служители и той ти слага непосилни изисквания и ти хората бавно и славно останахме без ферми в България. Последните ни разговори беха септември 2020 година. Господин Ангелов с премиера стига да заплашвахте. Край, повече не искам да чувам за вас. И почнаха да скълъпват разни работи. Нотариални покани, дай ми 3 милиона, че си ми развалил сделка за 3 милиона, която за някой, ако е глупав, ще се връже. После прокуратура за Стара Загора и така. Не си ли им прощал нотариални покани, че ти дължа 3 милиона? Много лъжи, бе. Си имал документи, бе. Ей ги там отреща. Така че това мога да кажа. Имахте въпрос за Мата Хари. После ще задам аз въпрос. Никой няма да признае. Аз бях с премиера, взимах 5000 лева. Затова не е актуално това. Но оцелях. Повечето хора не можах да оцелят. Взимаха и бизнеси. Не се чу нищо за тях. Така ме беха приготвили този господин тук да вземе моя бизнес. Затова съм тук. Много нагли и крадливи, нечувани. Уважаема госпожо Манолова, уважаеми дами и господа депутати, уважаеми господин Лучовски,
Особено съм изненадан от безкрупните лъжи. Библията е казано: не лъжете против истината, ще попаднете под осъждане. Всеки си отговаря за лъжите. Надявам се, че господин Лучовски с тези 95% от нещата, които каза, бяха лъжи. Моля се, не ме прекъсвай сега. Аз си мълчах като лъгати. Моля те се. Това, което изрече той, е потресаващо. И той не мога да разбера с каква наглост се гаври тук с толкова депутати, с толкова журналисти, с тези лъжи. Значи, с това, където господин Лучовски казва, че вчера каза 800 000 лева на година е плащал рекет, днеска каза 500-600 000 лева. Аз мога да докажа, че винаги от него съм купувал на по-високи цени от другите доставчици. Извади. Царевица с фактури. 2020 година. От него купувам царевица на 280 лева. Тон. Доставено при мене. В същото време купувам от Агроцар на 270 лева. На 270 лева. Чакайте сега. Значи той, господин Лучовски, аз категорично заявявам, че ще бъде даден на прокуратурата. Защото той непрекъснато лъжи. Непрекъснато лъжи. На прокуратурата по Младенови ще бъде даден най-подробно. Да. Не се заплашваме. Аз само го казвам, защото той непрекъснато ме апострофира. Но госпожо Манолова, той ме апострофира и лъжи. Аз си мълчах през цялото време, когато той се изказваше. На 26 юни същата година купувам 5000 тона царевица на 265 лева. Тук са договорите за покупко-продажба, тук са фактури, ще ги предоставя. Аз току-що проверих, че на борсата цената е 360 лева на тон. Сиреш, това си е занижена. Кога? Януари, месец 2021 година. Аз говоря 2020. Сиреш, 100 лева се увеличила. Окей, добре. Да, 2020 говоря. Господин Лучовски твърди, че аз съм използвал името на премиера Монако да ми продава ефтино сток. Брутална лъжа. Безогледна лъжа. Това е срам. Никога не съм използвал името на премиера. Никога. Пред този господин. Не бива така да лъжа. Градус е с 27 годишна история. Градус произвежда годишно 150 милиона разплодни яйца. От тях 135 милиона се изнасят по цял свят. Европа имам предвид, Близкия изток, Русия, Украина. Вие смятате ли, че по градус е това, което той се опитва да представи? Би ли имал градус този авторитет, за да изнася 135 милиона разплодни яйца? Разбирате ли го това? Това са по 20 яйца близо на всеки българин. Най-мръсната дума в България е производство. Производство на животинска продукция. А като каза той за прасета, за цени, че не оповирам, аз нямам нищо общо с свинско месо. Аз не произвеждам свинско месо. Аз не произвеждам, не търгувам с свинско месо. Не произвеждам свинско месо, вие разбирате ли? Аз имам годишно около 30 милиона бройлера и около 1 милион и 300 хиляди кокошки. Разплодни кокошки. Нищо общо няма свинско месо. Той ме обвинява мен в машинации. Аз, 20 години назад, както имам право, да ви направя данъчна проверка. На мен се ми прави безброй. Всяка данъчна проверка ми излиза с разлика в стотинки, разбирате ли? Стотинки някакви, грешка на счетоводство или на данъчна, няма значение. Аз нямам притеснения. Нямам никакви притеснения относно чистотата на работата си. Аз съм дал 5000 лева на плеймейката на Борисов. Представете си кой е още. Представете ли си, че тази плеймейка много ефтина, бе. Ей, Борисов не е такъв човек, бе. Борисов не се занимава с такива неща, бе. 5000 лева плеймейка.
че Борисов е човек с достоинство. Той си пъти, ще намери кой да му пъти много по-красива и по-скъпа. Той този човек нищо не разбира, бе. Този човек нищо не разбира. Макар, че той си търси, си поръча жени по интернет, но той не разбира. Той не разбира. А Борисов на мен ми е помагал, защото аз правя голям експорт. Карал съм го да се обади в Катар, изнасям и за Катар, молил съм го. Когато имам някакви ветеринарни проблеми, защото се случва по границите, да ми съдейства, да ги решаваме. В Турция изнасям, помагам и за Турция. Аз не се срамувам от това. Не се срамувам. Защото няма държава, която да не и помага на бизнеса, истинския бизнес, достойния бизнес, да помага правителството и властта. Няма такава държава. Вие го много добре знаете. Извинявайте, че ви прекъсвам. Казахте, че Борисов ви оказва помощ при решаване на ветеринарни проблеми. Бихте ли уточнили? При експорт. Така? Често се случва конкурентни фирми, примерно Франция, съвсем скоро, направи така, че през Турция да не може да минават наши разпонни яйца за Ирак. Франция го направи това. Разбирам? Тоест, той е лобирал на междудържавно ниво за вашия бизнес, така ли да разбирам? Не за моя бизнес. Вие казахте, ми е съдейства. И проверява защо наши ветеринарни свидетелства не се признават, а те са международно признати, нашите ветеринарни сертификати, те са европейски, защо намират древни проблеми, незначителни, за да не пускат камионите. Един камион товари 330 000 разпълни яйца. Всяко забаване от ден, два, три е фатален. Защото до Азербайджан, прибор, един камион пътува 6 дена. 6 дена. И когато го забават тука, некъде, по граница 2 дена, 8 дена. Това не са яйца за омлет. Борисов ми съдейства, като гарантира пред турската ветеринарна служба, че нашите сертификати отговарят на европейския стандарт. Господин Ангелов, може ли да ви задам един въпрос? Искам да ви питам какви познавате ли, от кога познавате премиера Борисов, какви са ви отношенията с него? Чисто мъжки, без нищо сексуално. Да. Какво означава това? Аз не мога да ви разбера. Уточнете по-подробно. Надявам се, че вие сте имали мъжки отношения с него. Плеймейки заедно. Ето това казвам. Тук аз задавам въпросите, вие отговаряте. Какво означава мъжки отношения? Чисто мъжки отношения. Говорим си като мъже, за всичко, което могат да се говорят двама мъже. Общуваме си за това. Колко често? Не съм ги броил. Ако кажете тук, там ще ги броя. Долу горе. Три пъти на ден, два пъти. Чакайте вие. Как ги говорите тия неща, бе? Три пъти, как може така да говорите, бе? Три пъти на ден и два пъти на ден. Той премиера... Моля ви, само отговаряйте конкретно, ясно, точно. Не. Това е малко така несериозно. Три пъти на ден, два пъти на ден. Той премиера ми звъни и аз му звъна по три пъти на ден. Това как си го представят? Искам да ви питам, колко често се чувате с него? Това имам. Не? Колко там разсъждението... Не мога да кажа това, което вие казвате на ден. Мога да кажа, че на 10 дена, на 15 дена, на 20 дена се чуваме, но не три пъти на ден. Това е несериозно това. Много е сериозно. Вярно ли, че всяка събота и неделя играете билот с какво? Него във вашия дом? Какво? Всяка събота и неделя играете билот с него във вашия дом. Вярно ли? Ами, значи, че играя всяка събота и неделя не е вярно. Но че играя билот, играя. Това е нещо престъпно ли? Как? С него, с премиера. Моля? С премиера. Че не е само с премиера. Премиера не може да играе за трима души. Не знам във вашите мъжки отношения какво означава това. Просто ми кажете, вярно ли, че всяка събота и неделя с премиера играете... Отговорих ви достатъчно ясно. Не е вярно всяка събота и неделя. И ви казах пак достатъчно ясно, господине. Не е аз и премиера. Билот си играе от 4 човека. Минимум, ако е билот. Така че и други хора играем билот. А вие вярвате ли в това нещо, което казва той? Че в Монако ще уговарям с лъчовете и царевици и пшеници. А аз, вярвате ли в това? Това е едно безумие. Това е безумие. К-
кой ходи Монако да оговаря Санчоглед? То Монако не ти има Санчоглед. Там море, пясък, хубави жени. Това е безумие, както твърди той. Ходихме на екскурзия. На екскурзия. Това се прави Монако. Моля? Да, беше, разбира се. Да, по въпроса защо купувам от него зърна, аз съм най-големият консуматор на зърна в България. Годишно ям около 160 000 тона фураж. Този фураж се произвежда от пшеница, от царевица и соев шрот и сачугледов шрот. Ето това е. 160 000 тона. Слагам пояснение. Това са 160 милиона килограма. Аз ям фураж за моите живот. Колко души бяхте в Монахо, като ходихте заедно? Значи, не мога да си спомням, но не повече от 3-4. Да, не повече. Кои бяхате? Не повече от 3-4. Не мога да си спомням. Сега това да. Е било... Може ли и аз да задам един въпрос все пак? Господин Янков! Каквото си спомнете? Около 3-4 дена, не повече. А колко човека бяхте? А, много бяхме. Аз, моето семейство, той със съпругата си. Не, много човека бяхме. Поне десетина човека. Господин Ангелов, сега вие разказахте много неща за вашия бизнес, но не споменахте нищо за бизнеса ви с кожи от норки. Моят въпрос е такъв, защото стана ясно, че вие сте молил господин Илчовски да ви помогне с място за загробване на кожи от норки, на норки, на трупчета от норки. И също така беше установено голямо така загробване на голям брой трупчета от норки. Затова моля да уточните тези норки от вашите ферми ли са и молили ли сте господин Илчовски за загробване на такива трупчета, имайки предвид, че закона не позволява подобно действие. Аз се благодаря за този въпрос, защото го бях забравил. Вие представите ли си къде е Стара Загора? Къде е Кнежа? Да се подкарат трупове от норки. Това е една миризма. Един теч по пътищата. Това е безумие. Това е една безкрайна лъжа. Ръгучов, ще кажи, че лъжи ми. Признай се най-после, бе. Признай се, бе, молим ти се, бе, така да лъжиш, бе, човек. Моля ви, господин Ангелов, как се появиха в мината на Ковашки? Не, господин Илчовски. Не, господин сте. Как вие казахте, че аз съм искал да карам норки при вас? Кажете това, истина ли лъжа е? Признайте се, моля ви се, признайте се. Знам си, не беха норки, трупове на норки. Трупове, удрани, прали и кожите и няма какво правят месото. Може в колбасите някой път да фъргат. Господин председател, може ли пак да не подценявате българските депутати и техните знания? Да, гледайте какво си говориш. Чухте ли? Аз слагам трупове от норки в колбаси. Представете си, запиши го това. Колеги, не, никой не ви обвинява, че слагате, макар че е възможно, не ви обвиняваме в това. 40 милиона паднаха акциите на градус на фондата борса за два дена, благодарение на този господин. И той ще носи отговорност в съда. 40 милиона. Вие хвалил ли сте се на господин Илчовски, че сте подарявал килче на премиера? И втория, подарявал ли сте златно килче на премиера? Айде този въпрос и да приключи просто. Абсолютно. Ама така като ме гледате, изглежда ли на простак? Изглежда ми. Да продължа златно килче на премиера и да се похвала на него. Изглежда ли на такъв идиот? Моля два въпроса да ми отговорите. Да, изглежда ли на такъв идиот? Кажете ми. Не искам да ви дам оценка как изглеждате. Не, моля ви се. Ама аз не искам да ви дам оценка как изглеждате. Аз ви давам два въпроса. Ами, значи това трябва да съм пълен идиот. За да мога да се похвала на господина, че аз еди какво си. Нека, не съм идиот. Повярвайте ми. Все пак аз правя огромен бизнес. Давал ли сте килче на премиера? Аз казах не. Как се запознахте с господин премиера и как се обяснявате, че той се застъпва тъкмо за вас, предвид факта на това, че той гарантира всъщност за ветеринарен сертификат, а той такава компетенция да гарантира за ветеринарен сертификат и няма. Как се го обяснявате това? Нормално е да се съдейства на чистия бизнес. Повече от нормално е.
когато се създават пречки, които не отговарят на никакви законови форми. Това е повече от нормално.